Здравейте хора, аз съм Озорат и тук сме в Хили 5 седмици. И днес ще играя CSGO. Така. И да започваме. Филип! Да, това е заглушил. Слушай се музика. Ана Джанки. Аре. Така убиваме един. Така. Фак, убихме. Така. Ок. Дай пак. Кажи го пак, че без да исках, дадох на пауза. Ок. Каза ви хай. Абе не заглушавай. CSGO. Ай, спирам клипа за малко. Ах, тия! Така почваме да цъкаме. Така. Тук. Не гласам, че ще заглуша, защото да слушам песен. Хора. Аре бе. Ислам. Фак, аз ако тук скочиш падна. Еми, значи ще се тук. Учим се. Да. И така. После ще цъкаме Гарио с Филип. Така че очаквайте клипи на Гарио. Да. Бомбата хас поеднотирана. После, сега спрях песента за малко. Снимаш ли? Да. Значи, после тук препочваш клипа, държи линк в описание. Добре. За моя канал. Ай, спирам клипа. Така. Пиче за другия път да се знаеш. Има килваш. Така, бомбата е тук при мен. Опа, хора, това ще бъде за този епизод. Надявам да ви хареса. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се и чао, чао.